Двата отбора вече са в тунела. Пиреней и Черно море за началото на футболния сблъсък. Един от помощниците проверява състава и номерата. Ще изчакаме и двата отбора да се появят на терена. Минута може би остава. Тези часове се определят телевизионното време за началото на програмата, телевизионното излъчване директното, затова се изчаква. Черно море срещу Пирин. Няма много хора, работния ден, малко по-ранния час на мача. Виждате стадиона как изглежда. Не са чак толкова много, но не са и малко. Като за 15 часа. И фенската маса. След малко ще се съберат в пълен състав. Чакаме Орлета и Моряци да се появят на игралния терен. Готови са! Двата отбора вече са на игралното поле. Главен съдия на мача е Петър Кузев, Георги Дойнов и Александър Апостолов ще им помагат. За Черно море е Диогеров, Живко Атанасов, Дани Димов капитан, Цветомир Панов, Мартин Дичев, Пабло Гарсия, Арлин Дакай, Алекс Фернандес, Едгар Пашеко, Мазир Сулай, Атанас Илиев. За състава на Пирин Ковалев вратар, Андрей Йорданов, Семенив, Диогеров капитан, Мартин Бачев, Христо Попадин, Венци Бендюзов, Аймен Суда, Борис Тютюков, Иван Тасев и Йога Комано. Това пък е отбора на Пирин, който днес гостува на Тича в Варна. Пирин са доста по-назад в класирането от отбора на Черно море. Предварителните очаквания са за победа на моряците, които трябва да се върнат на победния ход, след като пропуснаха да направят това срещу Левски и загубиха с 0-1. Локо Пловдив е начало с 30 точки, Черно море са втори с 29, ЦСКА трети с 28, Пирин на 13-та позиция с 11 точки. В последния си матч от шампионата преди прекъсването Черно море загуби от Левски с 0-1, а Пирин отстъпи на ЦСКА София с 1-2, така че и двата отбора днес излизат като претърпели поражение в предния кръг. А в следващия си матч моряците приемат Арда на 7 ноември. Мача започва всеки един момент. Трудно ми е да пресъна, но общо около 1000-1500 души може би има на Тича по всички трибуни. Мача успех!